Здравейте с въпросите ви, скъпи приятели. Започвам с една тема, която повдига Валери Христов след състезанието в Япония, заради факта според него, че Луис Хамилтън при изпреварването на Джордж Ръсел го е избутал, а не е получил наказание за това. Дали това някаква политика от страна на ФИА да не се намесва в борбата вътре в самите отбори? Защо Ферари не са протестирали? Защото при едно 5-секундно наказание за Хамилтън Сайнс щеше да излезе пред него. Изобщо каква е политиката в тази посока? Има ли някакво затягане на наказанията по отношение на някои по-дребни нарушения, като например по-висока скорост в бокса и така нататък? Значи, темата с наказанията и техния размер някак си ще остане една от постоянните възможности за разискване в света на Формула 1, защото в крайна сметка знаете, че в спортния кодекс има някои записани конкретни наказания за конкретни нарушения, но те не са много. Обикновено рейс контрол е този, който решава дали една ситуация води до някакъв вид възможност да бъде наложено наказание или не. Стюардите са тези, които след това трябва да преразгледат цялото развитие на събитията и да наложат едно или друго наказание. В конкретния случай няма никакъв подаден сигнал, примерно от страна на Ферари, за това, че има нещо нередно. Естествено, в Мерцедес няма по никакъв начин това да бъде разгледано, при положение, че това беше една отпорна заповед за размяна на позициите в определен момент от състезанието. И по подобен начин би трябвало да се разглежда такива събития. Ако в конкретна ситуация се създаде опасност за един или за друг пилот или за останалите пилоти, то тогава ФИА може и да наложи наказание. Ако си спомняте, примерно, ситуациите между Грожан и Магнусен в миналото, те бяха разследвани, можеше да се накаже един или друг пилот, независимо, че става дума за двубой вътре в самия отбор. Дали, ако се върнем още и още назад в годините към Прост и Сена, развитието на сезон 89-та година, примерно, или 90-та година, това са примери в това отношение. 90-та година не всъщност, защото Ален Прост вече е част от отбора на Ферари, но Фернандо Алонсо и Луис Хамилтън, 27-ма година в Унгария, нали, действията на Фернандо след всички вътрешни оговорки в отбора, в крайна сметка ФИА наказа Фернандо. Така че има примери за това как федерацията се намесва и може да накаже един и друг пилот, независимо, че неговите действия, които в някаква степен е преценено, че противоречат на правилата, в случай изобщо не говорим за нещо подобно, може да се получи наказание. Иначе за завишаване на наказанията за по-дребни нарушения не бих казал, че също има някаква тенденция това да се променя. Много зависи от пистата, от пита, от конкретната ситуация, за да бъде наложено едно или друго наказание. Честно казвам, аз нямам наблюдение, че наказанията стават все по-тежки или нещо в тази посока. Така че това бих казал по темата. Не мисля, че това бе някакъв обект на специални коментари след състезанието в Япония. Да, някаква възможност съществува при едно евентуално наказание Сайнс да вземе една по-добра позиция, но вижте, реално всички разглеждат вече събитията най-вече от разпределението на силите, от това да се пребориш на пистата, не с някакви постфактум действия да се опиташ да вземеш едно или друго място в колоната. Благодаря за въпроса на Валери Христов. Ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси.